Акропилотите. Това са един особен вид хора, които правят салта във въздуха, точно като птиците. Акробатичният парапланеризъм не е работа за всеки, могат го само няколко човека по света. У нас той е само един. В Сърбия също има един и ние ги издирихме и двамата и днес са заедно в нашето студио. Представям ви Веселин Овчаров и Петър Лонгар. Здравейте, заповядайте, добре дошли. Мислехме да ви поканим летейки да дойдете в нашото студио. Има пространство да кацане. Много високо и голямо. Може да кацне. Най-интересното, което исках да ви попитам е: срещате ли се очи в очи с птиците? Много често. Това е може би най-хубавите моменти, когато няма нищо нагласено, просто блъскаш с природата. Веско, какво четеш в очите на птиците във въздуха? Ти може да си представиш всичко, но те със сигурност те виждат и по някакъв начин си им интересен, както и ние на тях. Както и те на нас, всъщност. Не се случва всеки ден и това е хубавото, може би. Предполагам, че е изумително като усещане. Изумително е това и което правите всъщност. Вашата професия е наистина много рядка по света. Нека да кажем, какво е акробатичен парапланеризъм? Това е форма на летене, която идва след години опит. Не може веднага да почне човек да се занимава и за нас ние все още не го възприемаме като професия. То си беше някаква страст, която се превърна в професия за наша радост. Това е възможно в наши дни. И най-хубавото, че мога да пътуваш из целия свят. Всъщност това ни мотивира да ходим на далечни места и да правим тия приключения заедно с Петър. Били сме... Вие екип ли сте? Вие всъщност работите заедно, летите заедно. Като синхропартнери. Нужно ли е винаги да имаш подкрепа, някой да лети с теб, или можете да летите и по-отделно? Може и по-отделно да летим. По-забавно е, ако е синхро. А как общувате във въздуха, Петре? Някой път имаме сериозен план, но той само да използваме радио, но ние обикновено разчитаме на интуицията си. Нашите зрители сега виждат това, което вие правите всъщност. Колко време тренирате, за да се постигне този изумителен синхрон? Со години. Со години, каза на сръбски. 3 години. В началото на предаването обявихме, че вие ще ни гостувате и там споменах термина Infinity Tumbling. Кажете на нашите зрители какво всъщност означава това. Това е тази фигура, която в момента наблюдаваме. При нея се изпитва най-силно претоварване спрямо земята. G-force на английски. И най-опасното при нея, ако изгубиш контрол, мога да паднеш вътре в плътта, в крилото или във вървите и тогава е много трудно вече да си фърлиш резервния парашут и мога да е фатално. Има хора, които са загивали от тази фигура. Но по принцип екипировката много се разви в последно време и благодарение на нея и на това, че тренираме, мога да си позволим да я правим във всякакви условия. Дори да не е стабилен въздух, дори да е турбулентно, дори да сме ниско над града, над жици и така нататък. Това вече е възможно. А синхрона е наистина най-емоционалната част, защото едно да го изживееш сам, друго е да мога да имаш за какво си говориш като катнеш и да се коментира. Ние често сме даже прекалено близо от това клипче, дето се видя. Имаше някои моменти, дето може би не бихме повторили. Твърде опасно е, твърде рисково е да се заплетат въжетата, нали? Ако изгубиш контрол, както казах, може да си вътре в крилото. Ако се блъснете, вече сценариите са много, ама само лоши. Нека да не тук. Нашето предаване предпочитаме да виждаме добрите сценарии. На Петър е малко трудно да говори български, но да му дадем малко думата и на него. Да те питам, Петре, до каква височина си стигал най-много и има ли граници, до които не бива да преминаваш? Аз най-много, до което съм стигнал в Пакистан, 7000 метри. Това е някаква граница. Пакистан. Да. Знам, че там е най-красивата гледка, на която сте попадали всъщност. Да, там е най-красиво. Такива картинки и гледки никъде не съм виждал на света, особено Пакистан. Това е най-голямото струпване на 7 и 8 хилядни върхове. Има ги и на други места, но там са най-много заедно. И магията е, че мога да летиш по същия начин, на който мога да летим и на Витоша. Просто измеренията и размерите са други. Искам само за малко да замълчим, за да могат нашите зрители да се насладят на това, което виждаме и ние. I still stand
said you would work down the makeup of the time. If you're into outdoor things, I mean, you can do anything here. Наистина е възхитително. Момчета, за какво си мислите, докато сте там горе? Мислиме повече за да го направим още по-добро друг път. По-хубаво и по-хубаво да става всеки път. Да. Определено това е принцип в живота. Във всяко отношение могат да се получат нещата и по-добре, и по-съвършено. Но определено голяма част от съзнанието ти крещи, че си късметлия, едва ли не, че се родил. То не е въпрос, нали, че го правиш, защото всеки може да го прави. Всеки може да го прави? Абсолютно, да. Жени могат ли да практикуват този спорт? Няма проблем. То дори не е физически спорт. Ти седиш по-удобно, отколкото на този стол в момента. Не се изисква никаква сила. То е по-скоро в главата, както за много неща ние си казваме, това не е за мен, това е опасно. В същия момент караме кола, която има много части, които са също много опасни и важни, а ти не ги проверяваш, като се качиш колата, нито знаеш трафика, дали няма да се случи някоя неприятност. Обаче за такива неща хората често си казват, че не е за тях. Това е една така невидима бариера, която ти трябва само една крачка и оттам вече път е много дълъг и хубав. А скъпо ли е да се качиш на този път дълъг и хубав? Най-скъпото е времето. Просто трябва да, ако го правиш от любов, ако това е което сърцето ти иска, няма да се чувстваш ощетен. Иначе ако имаш други приоритети, това абсолютно ще натовари, защото той изисква време, като всяко нещо. А изключваш ли? Можеш ли да изключиш така съзнанието си, че да се насладиш наистина на гледката, която виждаш отгоре, или продължаваш да мислиш? Ние в началото на предаването казахме, че най-добрите финансови решения се взимат, когато си в природата и се оказва, че дори когато хората почиват, могат да си позволят малко да поработят сред природата, защото тогава взимат най-адекватни финансови решения. Случвало ли се да мислите бизнес проекти, докато сте в висините? Не, аз винаги съм изключен, когато съм горе. Винаги си изключен. Нищо, да. Но да, това е истина, че горе като си просто трудно могат други неща да те ангажират. Но самото приключение, то не е само летене. Начинът, по който се озовал, хората, които срещаш, ти се озоваш на места, където нямаш никаква работа, ако не е този полет. И това ти отваря едно невероятно приключение и същевременно не винаги е толкова комфортно. А когато си извън зоната си на комфорт, нали, да си свързан с, как се вика, с материалния свят, тогава може да вземеш много по-силни решения, отколкото тук в града. Така е. Да. Колко най-дълго сте оставали горе? С Петър. 9 часа. 9 часа? Да, цял ден. Цял ден. Какво пиете? С какво се храните? Аз пиех вода, докато не замръзна. Тя не замръзва ли, да? Той даже нямаше. Не. Ти нямаше и вода, Петър, а? Аз имам. Имаше ли? Да. Беше в Пакистан. А защо остана толкова дълго горе? Ние летяхме. Летяхме някакви полет крос-каунтри, се казва. Близо от афганистанската граница до индийската в Пакистан. Ние прелетяхме 200 км през планината. Да. И то е толкова невероятно приключение, че ти забравяш за твоите физиологични нужди. Просто като кацнеш, това е като един сън. Когато се събудиш, ти мога да се знаеш, че си много гладен и че се ходи до туалетната, ама преди това нищо не може да те помръдне. Не си мисля за тези неща. Тоест, виждате изумителни гледки там горе и те ви карат да забравяте за всичко, което е долу. Аз мисля, че това е много красиво и всеки би го оценил. Нас ни ежедневие за късмет. Ако някой от вас, уважаеми зрители, иска да оцени това, за което говорят нашите гости, винаги може да пишете на нашата фейсбук страница. Ще ви свържем с тях и можете да опитате от това незабравимо преживяване. Очевидно, момчета, много ви благодаря за това, че бяхте наши гости. Надявам се да се виждаме отново.